Здравейте, приятели! Днес ще ви представя ревю на Apple MacBook Air. Има много хубава машинка от Apple. Една машинка, която аз много харесвам. Като това е 11-инчовия low-end модел с Core i5. Мисля, че беше на 1,6 ГГц, с 64 ГБ SSD и с 2 ГБ RAM. Като в момента, дай да си на макс, в момента машинката е на 30% батерия. Машинката, това ви се появява. Но нека да ни направим първо ревю на портовете, които разполага, и след това да започнем с същинската част. Да си оправя осветлението. Да. Това е захранващия порт на един USB порт и жак за слушалки. Микрофона на машината. Един USB порт и Thunderbolt порт. Няма нищо толкова сложно. Машинката е адски лека. Ето. Какво точно представлява. За сравнение, можем за сравнение на дебелината да го сравним с моя личен телефон Samsung Galaxy S. MacBook. Много да се вижда. Но MacBook е съвсем малко по-дебел от телефон. Тоест телефона ми. Телефона ми е Samsung Galaxy S, който е един от доста тънките телефони. Мисля, че беше тънък колкото iPhone 4. Колко тънък е всъщност, не знам да се вижда. Машинката е адски тънка. И освен, че е адски тънка, си е и доста лекичка. Тънък е точно колкото кутийка от CD. В смисъл, малко по-дебел от кутийка от CD. Което, да кажем, това е наистина тънък продукт. Ето, тук се вижда доста добре колко е тънъка машинката. Нека продължим нататък. С поглед на самата машина. Така, това е клавиатурата и тъчпада на MacBook Air. Като в момента съм спрял осветлението на клавиатурата. Мисля, че беше тук. Ще го пусна на максимум. Знам ли се пуска? Да. Ето. Както виждате, това е с BDS layout. Така че и BDS буквичките светят. Което е ужасно, но нямаше друг модел. Бързах да си взема тази прекрасна машинка, така че BDS изкапва настроението. Обаче вижте какво е интересното. Виждате ли как като пусна лампата, осветлението спира. Като изгася, осветлението се пуска. Което е доста добре, защото доста хора, ако не знаеха, че примерно ето това, да покажа нагледно, ето това е бутона за усилване на подсветката, и това е за намаляне F5 и F6 съответно. iMovie, припуснат Firefox с няколко прозореца и с пуснат софтуер апдейт. Ето, пускаме iMovie. И зарежда почти веднага, което е доста интересно. Първо да пуснем Photoshop C6 на едната версия. Цак. И Photoshop тръгна. Нека ще поспра малко светлината, да видите колко точно силна е подсветката.
Ето. Осветеността на дисплея е на максимум. Ето на минимално. Дисплея е много добър. Сега ще го пуснем на максимум. Настрани 180. Тоест, така е 180, да. Ето. Това е някъде около 170. Но цветовете си остават добре. Правилно. Ето, правилно. Ето. Почти не си губи цвета. Просто прекрасно. Това е моето ревю на MacBook Air. Това е една прекрасна машинка. Скоро ще пусна и някакви тестове с нея. Макар че, както видите, доста бързо стартира iMovie и Photoshop. MacBook Air. Как казах, базовата 11,6 инчова машинка. С всичките и... в смисъл в момента, ако се чуете за някакви недостатъци, аз лично не открих такива. На мен си върши перфектна работа, като си имам предвид, че ето имам още една машина, която е Lenovo. Аз съм голям фен на Lenovo и на Apple. Заради което ви ще покажа ето едно сравнение между Air-а. Ще го затворим. Между Air-а и ноутбук. Т.е. тия малките компютърчета. Ето. За какво си говорим само? Виждате ли? Нещо фото. Както знаете, Sony NX апаратите ни се славят с много добър бърз фокус. Сега би трябва да се вижда. Това са моите две стинки. Надявам се ревюто да ви е харесало.